Един от най-известните стихове на Свещеното писание е "В началото бе Словото" или "В началото бе Логос". Тази гръцка дума означава не само слово, но означаваше разум, идея и най-вече мисъл. Мисълта има своето могъщество и това нейно могъщество се вижда не само при сътворението, но има голямо значение за живота на всеки човек. Всяко нещо в живота ни започва от една мисъл. Всяка наша мисъл има своите последици за нашето бъдеще. Нашите възгледи, нашето духовно състояние, нашите взаимоотношения и изобщо цялата атмосфера около нас е продукт на мисълта. Мисълта може да ни докарва уважение или презрение, успех или неуспех, любов или самота. Съществуват редица случаи, в които само мисълта е била достатъчно да се появи голямо страдание или дори смърт. Светът е създал цяла наука за владение на мисълта, но вярващият човек има привилегията да знае нещо много по-просто и нещо много по-мъдро и той е да посвети мислите си на Бога. Сега в днешния динамичен свят, с всички предизвикателства на този свят, е невъзможно човек да изолира мисълта и да не я отклонява от Бога. Разбира се, че нашата мисъл ще се ангажира с много делнични проблеми, но съвместимо с тях и неразделимо с тях, мисълта ни ще присъства Бога и всичко случващо се около нас, ние чуваме и виждаме през погледа на Бога. Предавайки се на Бога, ние получаваме истината, която ни прави свободни. Без тази свобода ние няма да можем да опазим ума си от чужди зловредни нашествия или зли мисли. Нашия ум прилича на една държава. Всяка държава има гранични войски, които да пазят страната от произволното влизане на чужди граждани. Защото измежду тях може да има зли хора, идващи с цел тероризъм, саботажи, грабежи, бандитизъм. Такива хора, възивени от страната, могат да правят всички тези неща и най-разумното е такива хора да се депортират и изпращат там, откъдето са дошли. Аналогично и в нашия ум ще нахлуват зли мисли, които биха могли да господстват на нашия разум, да ни тероризират, да ни измъчват или да подчинят живота ни на нещо, което е вредно за нас. Предполагам, че ще съгласите с мен, че не трябва да позволяваме нашия мисълен живот да бъде с отворени граници за всякаква нелегална дейност, всяка непроверена дейност. Ние не трябва да позволяваме нашия мисълен живот да бъде с отворени граници за мисли, които не се подчиняват на нас, а на всичко отгоре изискват нашето подчинение към тях. Всъщност темата за мисълта е изключително важна, защото неконтролируемата мисъл може да е нещо много опасно, както за нас, така и за нашите деца, защото няма какво да спре всяка безбожна мисъл, няма какво да спре всяка порочна мисъл и всяка такава мисъл би могла да намери дом до съзнанието. Ето защо ние се нуждаем от затваряне границите на нашия мисълен живот и да предприемем масово депортиране на всяко фалшиво и зловредно мислене. Нека да видим какво казва Библията за зломислието. В Притчи Соломонови 12.2 пише: "Добрият човек намира благоволение пред Господа, а злоумисленика той ще осъди." Господ ще го осъди. Поведението е следствие на мислите. И ако запазим мислите си праведни, ние ще живеем праведно и ще се радваме на Божието благоволение. Обаче, ако сме допуснали зли мисли, от тях ще произлязат зли постъпки, които няма да са угодни на Бога. Забележете, че самото злоумислие се осъжда от Бога. Когато човек допусне злоумислие, този човек е обречен на нечестие. В стих 8 от Притчи 2 се говори за резултата от това, какво произхожда от чистата мисъл и какво произхожда от злата мисъл. Нека го прочетем. Човек бива похвален според разума си, а опъкия в сърцето ще бъде поругано. Най-добрата репутация от тази, която съпътства човек с разумно поведение в живота. Човек ще бъде похвален не според богатството си, не според притежаната власт, не според уменията или хитростта си, а според честността на намеренията си, според честота на ума и сърцето си. Опъкият в сърце ще бъде поругаван. Сърцето се обърква от злите мисли. Там, където има зли мисли, няма здрав разум. За чистата на мисълта и за правенето с злите мисли съществува един пасаж от Божието Слово, където апостол Павел получава. И е предвид 2 Коринтяни 10.5, където се казва:
премахваме всяко препятствие, което се изправя срещу познанието на Бога и пленяваме всяка мисъл, за да я накараме да се покори на Христос. Сега, мислите са си наши, мисълният живот е наш, поради което ние имаме пълното право да осъществяваме контрол на всяка мисъл. Сега някой може да каже, чакай малко, това са само моите мисли, те не нараняват никого. От прочетения стих обаче става ясно, че тези мисли нараняват нашия Господ, защото Той знае нашите мисли. В Псалм 139 се казва, Господи, Ти знаеш мислите ми отдалеч. Така че Бог знае какво мислим. Бог знае нашите мисли. Бог знае колко неприятни, колко грешни са нашите мисли за Него понякога. А и за самите нас, защото с лоши мисли нараняваме и себе си. Ето защо, когато се забавляваме с грешни мисли, ние ставаме податливи да се водим от тях. Много от нашите греховни действия могат да бъдат предотвратени, ако впрегнем нашия мисловен живот и да прогоним всяка зла мисъл преди да се превърна в грях. Ако приемем, че нашата душа е софтуерна програма, тогава нашата мисъл е филтърът, който спира или не спира вирусите. Един вирус може да разкъса цялата наша жизнена система и преди това е най-добре за нас да изградим здрава, да изградим защитна система на ума. Мъдрото слово ни учи чрез цитиране стих как можем да се защитим. Първото е да премахнем всяко препятствие между нас и Бога. И второто, да пленяваме всяка мисъл и да накараме да се поклони на Бога. Когато някаква нечестива мисъл нахлуе в ума ни, най-разумното нещо е да насочим пистолет в лицето й, нали, така образно казано, и да върнем там, откъдето е душа. Този мой израз може да ви смути, но трябва да сме наясно, че живеем в свят, където се тече безспирна духовна война на светлината с тъмнината. И тази война не е по улиците и площадите. Тази духовна война е в нашите умове. И ето, затова езикът в Библията е двойствен. Ето защо ние имаме призванието да бъдем войни на Христа. Нашата битка не е срещу плът и кръв, както казва Словото. Нашата битка не е срещу човек или група хора. Нашата битка е срещу тъмната сила и демоничните власти, а злите мисли идват от тях. Проблемът идва от това, че живеем в паднал свят, живеем в прокълнал свят, който е завладян от Сатана и ние знаем, че той завладя земята и това господство и тази власт не му беше дадена на Бога, а придобита чрез измама. И на практика изначалните наши предци Адам и Ева доброволно му дадоха царството на земята. И ние виждаме как този свят става все по-зле и по-зле. Пред очите ни са войните, международните конфликти, пред очите ни корупцията и престъпността, да не говорим за лъжите и нравствената разпуснатост. Така че ние имаме проблем, защото от всички посоки идват зли мисли на безпокойство, на страх, на поход, на завист. И това налага да имаме охранявани граници на нашия ум. Сега мислите на праведните са свободни от личен интерес, свободни са от фаворизиране, свободни са от лични пристрастия, свободни от всяка лъжа и измама. Ако пленяваме всяка нечиста мисъл, нашия мисловен живот ще е освободен от всичко, което изброих. Ако мисловният ни живот е свободен и чист, ние ще имаме способността да видим света в цялата му порочност и неговата голяма нужда от праведност. И тогава ще може да правим прецизна, точна и добра проницателна преценка, да разграничаваме правилното от грешното, да разграничаваме правилното от порочното. Христос казва, ще познаете истината и тя ще ви направи свободни. Истината може да познаем само през погледа на Бога. А този негов поглед може да придобием, като се притиснем към него, като пребъдваме, както казва Библията, в Бога и той ще пребъдва в нас. Ако имаме близост с Бога, ще бъдем свободни, защото това ни обещава Библията. Свободата от греха, свободата от всяко порочно нещо, свободата от тъмнината, свободата от съмнението е едно от най-съществените скъпоценни обещания на Господа. Амин. Затова ние пленяваме всяка мисъл и я караме да се подчини на Бога. И ако характерът е такъв, че не е възможно, че тя е несъвместима с Бога, ние я депортираме, ние я прогонваме от там, откъдето е дошла. Въпросът за нашата свобода, нашето пребъдване в Бога и прецизното разпознаване на нахлуващи мисли, което Библията нарича
пленяване на мисълта зависи най-вече от това дали сме се новородили в духа. Ако сме новородени духовно и ако Светият Дух ни е променил сърцето ни, ще сме състояние да контролираме мислите си. В 1 Коринтияни 2.12 се казва: а ние получихме не духа на света, но духа, който е от Бога, за да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари. Светият Дух променя нашето сърце. И това влияе. И това засяга нашето разбиране за всичко, което Бог ни е дал. За всичко, което Бог прави. За това, че Бог поставя граници около нашите мисли. Защото Божият Дух се вселява в нас и защото Духът на Бога обитава у нас и защото ние сме се преродили духовно. Новораждайки се, това означава доброволно да сме се предали подчинение на Бога и законите му. В Римляни 8.7 се казва: защото копнежът на плътта е враждебен на Бога, понеже не се покорява на Божия закон, нито пък може. Мислите, които идват от копнежите на плътта, са враждебни на Бога. А когато се съсредоточаваме върху капризите на плътта, ние развиваме плътски ум. Плътски ум обаче е вражда срещу Бога. Тъй като не е подвластен на Бога, нито може да бъде. Така че тези, които са отдадени на плътта, не могат да угодят на Бога. Нашия ум е подобен на радиоприемник. Ако е настроен на вълната на тялото, нашия ум ще разпознава само мисли, които са свързани с копнежите на тялото. А тялото е врата за всеки грях. Словото ни учи да настроим нашия ум на вълната на Бога. И ние се молим: Господи, нека Твоите мисли да идват в нашия ум, защото от Тебе, Отче на светлината, идва любовта, идва радостта, идва мира, спасението и всички прекрасни дарове. Амин. Когато не сме познавали Бога, ние сме били враждебно настроени към свободния от грях живот и ние сме имали лични пристрастия и сме се водили от личен интерес. Вижте какво пише в Римляни 6.17. Вие бяхте роби на греха, но се подчинихте с цялото си сърце на учението, което ви бе дадено. Благодарим на Бога за това. Когато чуем за робство, си представяме вериги и затвор. Тук се говори не за физически затвор, а за духовен затвор. Когато получим свобода от Бога, не става въпрос за освобождаване от физически затвор, а за освобождаване от нашите мисли. Бог определя нашия мисловен живот и така ни освобождава от покварен мисловен живот. Когато се появи някаква зла нечестива мисъл, ние имаме силата чрез духа на Господа да я прогоним и унищожим. Какво може да предприемем, за да управляваме мисълния си живот? На първо време да опознаем Господа, за да разберем какво обича и кое не обича. Или с други думи да знаем Неговите заповеди и постановления. В Псалм 119 от 12 до 16 се казва: Благословен си, Господи, научи ме на повелението си. Със устните си разказах всичките съдби на устата си. Пътя на Твоите изявления се радваха толкова, колкото в всичкото богатство. За правилата Ти ще размишлявам и Твоите пътища ще зачитам. Повеленията Ти ще се наслаждавам. Не ще забравя Твоето слово. Бог иска да съзерцаваме Божието слово и да се насищаме с него ежедневно като с духовна храна. Когато изучаваме и разсъждаваме върху Божието слово, ние ще фиксираме очите си върху Божия път. Така че никоя зла мисъл няма да може да ни отклони, защото ще бъде разпозната и пленена. Не е ли това един прекрасен начин на живот в праведност и святост? Това е единствения начин да имаме живот в радост и преизобилен живот, като не позволяваме ума ни да приема всяка случайна мисъл. В цитираните стихове се говори за Божите повеления, за Божите изявления, за Божите правила. И последния стих се обобщават всички тези неща и се уточнява, че те са Божието Слово, което ни учи на праведност. И така, иска се да допускаме само праведните мисли. Праведните мисли са тези, които не противоречат на Божия закон. Божия закон обаче съдържа над 650 заповеди и постановления.
Слава на Бога, че изпрати възлюбен си син на земята, за да ни каже от първо лице, че всички тия 650 заповеди и постановления се обобщават по същество с две най-важни заповеди. В Марк 12, 29-30 са посочени. Първата е да възлюбиш Господа, твоя Бог, с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум и с всичката си сила. А втората заповед да възлюбиш ближния си като себе си. Христос в своята божествена мъдрост и своята милост упрости установения стандарт, за да можем да се ръководим не от буквата на закона, а от Неговия дух. Това послание на Христос ни улеснява да определяме какви са мислите, които пристигат в нашия ум. Когато спазваме тези две заповеди, ние запазваме ума си свободен. Нека да разгледаме другата алтернатива. Когато човек се води не от Божието Слово, а своите чувствени усещания и копнежите на тялото си. Такъв човек се ръководи от капризите на плътта си и казва, тялото ми иска това, сърцето ми иска това, и аз непременно трябва да го направя, защото това е модерно, това е интелигентно, защото имам свободата на собствените си емоции. Подобно разсъждение измама и лъжа от противника. Изповядането на подобна философия говори за отсъствие на Божия дух и такъв човек не е способен да пленява никаква мисъл. Човек с такава философия е с напълно разградени граници на ума. В интернет има хора с много последователи и те се наричат инфлуенсъри, защото те влияят на мислите на хората. Тези хора налагат собственото си мнение, какво да правят другите, какво да чувстват другите, как да реагират другите. Не случайно и много сполучливо Божието Слово оприличава човешкото общество с стадо овце. Когато овцете следват пастира, никой няма да се изгуби. Когато обаче овцата следва друга овца, а не пастира, тя е обречена да се изгуби. А изгуби ли се, тя е на територията на противника. Духовният свят няма неутрална зона. Казано на военен език, няма демилитаризирана зона. Човек има нужда от пътеводител и ако този пътеводител не е Светия Дух, когато човек се отклони от пътя на Бога, тогава пътеводители му стават демоничните сили. Вижте какво е казано в 1 Коринтияни, глава 2, стих 14. Естественият човек не приема истините, които Божия дух разкрива, защото за него те са глупост и той не може да ги разбере, тъй като те могат да бъдат преценени само духовно. Ако не сме изпълнени със Светия Дух, ние няма да можем да разпознаваме мислите, които не се подчиняват на Бога. Ако не се водим от Светия Дух, ние ще се водим от нашия интелект, от собствените си чувства, собствените си емоции и собствените си вътрешни съвети. Демоничният дух и подчинената му съвременна култура ще ни внушава, че това е свобода, но истината е, че това е лъжа. Защо е лъжа? Защото ако дадем свобода на емоциите си, нашите мисли могат да се управляват от недоволство, от ревност, от завист, от омраза. Защото в основите на човешкото естество е греха. И това е съвсем естествено. Затова в стиха се казва естественият човек. Под естествен човек се разбира грешният човек. Ако не се прероди духовно, човек става роб на своята естествена греховна същност. За естествения човек е нещо нормално да притежава недобро мислене, защото не му е чужда гордостта и егоизма. До какво водят лошите мисли, може да видим в Яков 3 от 14 и 15. Но ако в сърцето си имате горчива завист и крамолничество, не се хвалете и не лъжете против истината. Това не е мъдрост, казал с лигост отгоре, но е земна, животинска, бесовска. Мъдростта слиза отгоре, слиза от Бога. Всичко, което не е отгоре или от Бога, е бесовско и е демонично. Място, където се сблъскват мислите от Бога и демоничните мисли е нашия ум. Духовната война се води в умовете на хората. Дали една или друга духовна сила ще надделее, зависи от нашия свободен избор. Когато имаме отворени граници на нашия мисълен живот и след като имаме взаимодействие с този грешен свят,
в нашата душа ще проникват лъжи, които ще контролират и оформят начина, по който ние ще взаимодействаме с този свят. Това е картината на безбожния, нездравословен и умиращ начин на живот, когато няма граници на ума. В Яков 4, в 1 до 3 се казва: отдел у вас тия вражди и разпри, нали оттам от вашите съдострастия, които воюват в членовете ви. Желаете, пък нямате, убивате и завиждате, а не виждате да достигнете. Припирате се и враждувате, а нямате, защото не просите. Просите, а не получавате, защото зле просите, за да го разпилеете във вашите съдострастия. Това е един порочен модел, една проблемна настройка и проблемът идва от там, че ако не внимаваме, ние можем да настроим и адресираме направо нашите духовни души. Може да ходим на църква, може да падаме на колене и да се молим, но ако не ангажираме духа си с мисълния си живот, нашата вяра се превръща в религия. Религиозният човек участва в ритуали и церемонии, без да влага мисъл. Религиозният човек чете формални молитви според нуждата си или я наизустява и произнася без мисъл. Това е религия, това е суеверие. Християнството е нещо различно. Християнството е свързано с мисълта. Христос дойде на земята, за да ни спаси от религията. Христос казва в проповедта на планината следното, което четем в Матей 5, 27 и 28. Чули сте, че е било казано не прелюбодействие. Но аз ви казвам, че всеки, който гледа жена, за да я пожелае, вече прелюбодейства с нея в сърцето си. Христос дойде на земята, за да ни каже, че порочността не започва с действието, а много преди това. Порочността се заражда от мисълта. В проповедта на планината Христос ни получава да спрем да подчиняваме мисълния си живот на собствените си сърца, а да го подчиним на Бога. След като човек се разбунтува и изпадна от рая и от небето, Бог не казва на човека: край, приключих с теб. Вижте какво казва Бог в Еремия 4.14. Иерусалиме, измий сърцето си от зло, за да се избавиш. До кога ще стоят в тебе лошите ти помисли? Това всъщност е поканата, с която Бог ни призвава и днес. Ние можем да измиваме сърцето си, когато депортираме всяка зла мисъл, която е противна на Бога. Ние ги прогонваме, защото това иска от нас нашия Господ. Бог не желае в нашия ум да живее зли мисли. Когато послушваме Бога, Той ще покаже своята безкрайна милост, така както е посочено в Исаия 55.7, където четем. Нека остави нечестивият пътя си и неправедният помислите си. Нека се обърне към Господа и Той ще се смени за Него. И към нашия Бог, защото Той ще прощава щедро. Колко голяма е Божията любов, колко щедра е Неговата милост. И то се вижда от този прекрасен стих с това прекрасно и скъпоценно обещание. Бог обещава своята щедра милост, когато се борим с грешните мисълни модели. Бог ни обещава да ни спаси от тъмнината и ни дава способността да контролираме мислите си. Това е дар от Бога, за който трябва да благодарим от цяло сърце. Контролът на ума ще устои. Матей се казва, че нашия живот прилича на къща, чиято здравина зависи от това върху какво е построена. Къщата направена ще стои на всякакви природни стихии, защото е построена на скала. Ние строим нашия живот върху скалата на Бога. Нашия мисълен живот е построен върху Бога. Когато човек положи всичките си мисли и цялата си реч на Бога, когато почита Бога, когато умът му е плен на Бога, тогава ще устои на всички бури в живота. Слава на Тебе, Господи! Амин! Нека се помолим. Благодаря Ти, Господи, за духовната храна, която ни даде и днес. Благодаря Ти, Татко Святи, за Святия Дух, с който ни изпълваш, за да пази ума ни от злите мисли. Благодаря Ти, Татко Небесни,
че когато сме близо до Теб, когато пребъдваме и се притиснем към Теб, Ти ни правиш свободни от всяко зло. Благодаря Ти, Отче на светлината, че всички дарове идват от Теб. От Теб, който няма изменение ни сянка от промяна. Моля Те, Татко, святай за всеки брат, всяка сестра, изгледай това предаване, за духовни дарби и дарбата за чист мисълен живот и спасение. В името на Исус Христа се помолих. Амин.